Здравейте, казвам се Калин Цаков и съм на 11 години. Ученик съм в BSS и съм роден и израснал в САЩ. Обичам да играя тенис и театър. Наскоро завърших снимки за един български филм «Тревожност». Участвал съм във френска продукция «The Top Four». Говоря английски, испански и български и ще се радвам да работя с вас. Благодаря ви!